Два от шадраваните в парк Арпезо Север в Кърджали съвсем скоро ще заработят и от тях ще потече вода. Става въпрос за правоъгълните стъпаловидни съоръжения. Това ще са и единствените такива, които ще заработят в горещите летни дни в Кърджали. Големият кръгъл шадраван в непосредствена близост до тях няма да проработи. Причината според работниците, които ги поддържат, е, че много от частите липсват. В случая около 50 броя разпръсквача. Освен това, фонтанът е и сериозно замърсен. В момента се почиства основно от служители на фирма Озеленяване, благоустройство и чистота. Количеството боклук, което вадят от него, е доста смущаващо. Останалите съоръжения в града, обособени за прохлада, към момента вероятно няма да проработят, тъй като имат сериозни конструктивни повреди.